Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще ви кажа 12 интересни факта за животни, които са реални. Мога да я покажа. Как да я покажа? И 12 интересни факта за животните. Да. И сега почваме. Само да настоя камерата. Почваме. Първи факт. Лисиците използват магнитното поле на Земята, за да ловуват. Лисиците са първите животни в света, за които е установено, че използват магнитните полета на Земята, за да ловуват. Зачеше ми се носа. Така те преценят разстоянието до и посоката към плячката си, когато ловуват в висока трева или под снега през земята. През зимата, през земята. Има тук видеоклип, но не знам дали ще го гледаме. Втори факт. Носките общуват помежду си по множество различни начини. Продължаване, имаше малък проблем. Известно е, че носките могат да комуникират по много начини, а не само чрез звуци. Всъщност, те са доста тихи животни като цяло. Например, те често използват химически сигнали, за да предават съобщения помежду си, като ставят знаци, за да маркират територията си или за да привлекат партньор по време на размножителния период. Трети факт. Пиленцата сънуват също като нас. Малките пиленца могат да спят и сънуват точно като човешките същества. Това е възможно, защото те преминават през REM. На английски букви голямо Р, голямо Е и голямо М. Извините. Фазата на съня, в която се случват сънищата. Бонус факт. Да, това е бонус факт. Пиленцата имат по-силно зрение от това на хората. Малките пиленца имат по-добро зрение от нас, хората. Това се дължи на факта, че имат имат 5 вида светлочувствителни рецептори за цвят. В скоби колбички. В очите си, докато човешките същества имат само 3 вида. Пиленцата имат 5, а ние имаме само 3 вида. Те могат да различават ултравиолетовите и виолетовите лъчи, затова се събуждат и пеят рано сутрин. Интересно. Още преди хората да са забелязали изгрева. Четвърти факт. Зъбките на зайците никога не спират да растат. Какво? В дивата природа зайците поддържат зъбите си къси, като дъвчат клони, кора и пънове на дървета. Това им помага да износят зъбите си, които растат непрекъснато през целия им живот. В скоби ще бъде всичкото, докато ни кажа, че свършва скоби. Почва скобата. За жалост, в индустриалните ферми това не се случва. Там зайците не могат да гризат подходящи за тях неща, да подскачат, да тичат и дори да се изправят на задните си крака с наострени уши. Това е тъжна картина. И ние, заедно с теб, се борим да я променим. Затова е се скобата. Това не е истина. Пети факт. Петелът се храни едва след като кокошките са се хранили.
Са се нахранили. Имаме... Там има нещо. Когато петелът намери храна, той може първо да повика кокошките да се нахранят. Като коткодяка на висок тон. Вдига и пуска храната с клюна си. Извините, продължавам. Трябваше да изтегля няколко неща. Това поведение може да се наблюдава и при кокошките майки, които събират пиленцата си и ги насърчават да се хранят. Бонус факт. Кокошките говорят с пилетата си, преди те да се излюпят. Кокошките коткодякат на пиленцата си, докато те са още в яйцата. От своя страна пиленцата също започват да реагират и да почукват от черупката по черупката обратно към майка си, когато се излюпят. Те познават гласа на майка си и ще го следват навсякъде. Няма много да казвам, защото ще вземе много нещо. Шесто. Козите обичат усмихнати лица. Да. Козите предпочитат щастливи лица. Това показва експеримент, в който изследователите поставили снимки на щастливо и ядосано лице на стените в обора. Оказало се, че козите... за малко имам малко работа. Извините. Оказало се, че козите са склонни да избягват гневното лице, като предпочитат да обикалят край щастливото и да го изследват с муцуните си. Ако навън виждате някакви неща, това са суджуци, ама как? Бонус факт. Козите имат акценти. Точно както човешките гласове се различават по тембър и произношение в зависимост от географския регион. Според проучване на Лондонския университет, блеенето на козите също звучи различно в зависимост от обитаваната географска област. Козите могат да развият акценти, докато растат и се развиват с другите членове на социалната си група или ясла, което е в кавички. И акцент е в кавички. Да знаете. Интересен факт, странен. 7 факт. Конете могат да спят прави. Странно. Има пак бонус факт. Конете имат апарат за престой. Апарат за престой е в кавички, който представлява система от сухожилия и връзки, позволяваща им да заключат краката си в позиция, в която могат да се отпуснат, без да паднат. Те използват този апарат за почивка дори когато стоят изправени за дълги периоди от време. И това им позволява да пестят енергия. Въпреки това, конете прекарват кратко време всеки ден в легнало положение за по-дълбок сън, като спят средно по 2 часа и половина дневно. Ако не ви е приятно да чета толкова бързо, пишете 12 интересни факта за животни, това трябва да ви излезе. Бонус факт. Конете не могат да дишат през устата. А през носа ли? Мисля, че да. Конете не могат да дишат през устата си. Както хората могат, колкото и да са задъхани и изморени. Те могат да дишат единствено през ноздрите си. И без носа. 8 факт.
Ушите на зайците им помагат да регулират телесната си температура. Телесната май. Не знам. Както да е. Тук няма бонус. Освен, че им позволяват да чуват и възприемат потенциална опасност, ушите на зайците помагат и за регулиране на телесната им температура. Когато е твърде топло, т.е. не твърде топло, тук дойде новата серия. Кръвоносните съдове в ушите им се разширяват, за да отделят топлина и да помогнат за охлаждане на тялото. А когато е твърде студено, се свиват, запазвайки топлината в тялото. По-бързо ще бъде. 9. Патетата са способни на абстрактно мислене и имат дълбок емоционален живот. Патетата могат да различават обекти въз основа на техния цвят или форма, демонстрирайки способност за абстрактно мислене. Освен това, те показват привързаност към своите майки, братя и сестри. И както всички животни, са способни да изпитват болка. Бърз бонус факт. Патиците имат силно водостойчиви пера. Перата на патиците са толкова водостойчиви, че дори когато се гмуркат под водата, пухкавият слой от пера непосредствено до кожата им остава напълно сух. Другото няма да чета, защото ще вземе много време. 10 факт. Кравите са изключително социални животни. Майка иска да влезе моята котка. На предишното видео за котки на фона беше моята котка. Кравите често създават приятелство за цял живот и понякога дори избират най-добрите си приятели в деня, в които са родени. Когато са отделени от приятелите си, кравите изпитват стрес и фрустрация. Те спомагат и се учат една от друга и дори формират партньорство, за да се поддържат чисти, точно като шимпанзетата. Другото няма да чета. Бонус факт. Кравите имат между 25 000 и 35 000 вкусови рецептори. Това са 2 до 3 пъти повече вкусови рецептори, отколкото имаме ние, хората. Множеството вкусови рецептори им помагат да различават отровни от безопасни растения, както и да се наслаждават на сладки и солени храни. Какво става там, бе? Какво почна? Солени храни, от които получават енергията и хранителните вещества, които са им нужни. Единайсти факт. Предпоследен факт. Извинете. Овцете, подобно на козите, имат правоъгълни зеници. Тук няма бонус факт. Техните правоъгълни зеници им осигуряват зрително поле от 270 до 320 градуса. Полезно. Интересно. Това означава, че те могат да виждат почти всичко около себе си,
изключение на това, което е точно зад гърба им. Да, те нямат трето око зад гърба си. Това беше смешно. Може не за вас, ама за мен е смешно. Това е особено полезно, тъй като им позволява да са винаги на щрек за хищници. И 12 последен факт. Прасетата са много чисти животни. Това може да не е по принцип, защото прасетата в кълта обичат. Чакай. Въпреки широко разпространените предразсъдици, прасета всъщност са много чисти животни. Ако имат избор, те настойчиво избягват да се изхождат там, където спят и се хранят. Дори новороденото новородените прасенца напускат места да се заспане, за да се облегчат другаде. Бонус факт. Последен бонус факт. Майките прасета пеят на бебетата си. Знаеш ли, че майките прасета пеят на бебетата си, докато ги кърмят. Новородените прасенца се научават да следват гласовете на майките си и постоянно общуват с тях. Прасетата имат повече от 20 различни вида горхотени и пясъци. Писъци, не пясъци. Аз съм пясъци, не си ти, споко. С които предават помежду си послания, като изразяват на глад, търсене на партньори и други. Айде да прочетем последното. Какво още можеш да направиш, за да помогнеш на животните? Фактът, че си тук, означава много и животните бяха се радвали, че имат застъпник като теб. Ето още няколко стъпки, с които можеш да бъдеш ефективен за животните и за забрана на клетките в животновъдството в Европа. Действай. Прочети статиите с етикет в кавички активизъм. В кавички активизъм. Изчакайте да отворя ная. Няма да спирам видеото. Ай, чела, давай, влизай. Айка, моето коте. Айче. Продължавам, извините. Няма информация много да казвам за Айка. В кавички активизъм. И откри идеите, които те карат да се чувстваш мотивиран да ги развиеш. Айка! Остана, не знам. Да ги развиеш. Ако имаш колебания, ние сме на среща. Купаеш, байка. Ела. На среща. Стани част от нас и действай за каузата като доброволец. Дари, за да ни помогнеш да осигуряваме информационни материали срещу клетките и подкрепа за повече хора, които действат за животните. Костава вече. За животните. Мисля да спирам видеоклипа вече. Така че хора, абонирайте се, моля ви, за канала ми. И лайкнете, ако искате видеоклипа. Не е задължително да се абонирате и да лайквате. И аз бях с вас и Айка накрая. Айче, моля те. И ако ви хареса,
И скоро ще бъде нови видеоклипчета. Айде, чао! До утре или до... Не, до после. Чао. Пелелай бам, дропчета!